Политическата ситуация у нас все още остава неясна. В следващите дни се очаква първата политическа сила Има такъв народ да изпратят покани към Демократична България, Изправи се БГ, Ние идваме и БСП. Ще си стиснат ли ръцете политическите партии за съставането на правителство в името на обществения интерес или политическите боричкания ще продължат? Тези и още акценти от преговорите между партиите коментираме заедно с политолозите, доцент Татяна Буруджиева и Христо Панчуков. Казваме добро утро. Добро утро и на двама ви. Добро утро. Защо политическата ситуация у нас изглежда все по-неясна, все по-неразбираема към този момент? Само датата е различна. Защото стискат си ръцете, както обявихте, но продължават битките между тях, независимо от стиснатите ръце. Някак си аз нямам нищо против правилата да се нарушават, да се създават дори нови правила, няма лошо. Обаче все пак правилото е, като си стиснал ръцете, след това заедно да вършиш нещо, а не да използваш стискането на ръцете като в бокса, за да се блъскаш отдолу с краката в кикбокса, извинявам се, или нещо такова. Така че за това просто не се действа по нормалния начин, за да се получат нормални резултати. Господин като Панчуков, удари под кръста ли бяха тази декларация на Демократична България? Опасявам се, че липсват лидерски умения, които са необходими за тази конкретна ситуация. Също така забелязвам, че много се бърза да се говори. Много е важно да се каже нещо, преди всъщност да сме наясно каква е крайната цел, т.е. какво искаме да постигнем. Липсата на визия всъщност и липсата на така идея къде искаме да отидем, а не и защо, нали, най-важният въпрос, защо трябва да направим едно или друго, всъщност са в основата на проблемите, които наблюдаваме. И в момента, в който всички влязат в този капан, нали, вече сме казали едни неща, но се оказва, че реалността е друга, а всъщност по-важното остава да се управляват щетите. И това, което наблюдавам аз от последните няколко дни, по-скоро е това. Опит да се управляват щетите и да излезем най-чисти от тази ситуация, което е невъзможно вече тук нататък. Казахте, че се бърза да се говори нещо, но по тази ли причина сега към момента Слави Трифонов Има такъв народ пазят така в тайна, може би, до този момент имената на министрите, които ще бъдат в следващия министерски съвет? И т.е. не ги обявяват все още. Или може би да се от кастинга, който се проведе преди години. Сега вижте, по принцип идеята с кастинг да влизаш в политиката е много зловредна, защото, как да кажа, кастинга не е конкурс в истински смисъл на думата. Първо се провежда по различен начин и второ с различни цели. При кастинга някак си задачата, макар и за една година, е да изберем мис, която да се разходи, нали, по подиума, да се завърти насам натам и да си отиде. В политиката, като се появят едни партии и политически субекти, идеята е да останат. Нали? Не е да си тръгнат, да се завъртат малко, да ги погледаме, като в оня вид, нали, за милиционера, дето отиша на Лебедово езеро. От тук пак се връщаме на това да знаем какво правим, както каза колегата. Защото целта на всички е ясна. В момента, в който свършиха изборите, казаха, ще правим правителство. Българите ни казаха, искаме да правите правителство. Да правим правителство. Оттам нататък сега могат и да ги крият имената, могат да крият и хората. Но истината е, че освен с политики, за които също не чухме много, ние чухме някакви такива капака, така да се каже, общото покривалото. Всички ще се борим срещу корупцията. Ще правим здравна реформа, ще правим съдебна реформа и ние това го знаем от 30 години. Някак си това е. Въпросът е това правителство и тези партии как точно ще го правят. Договорили ли са се как ще го правят? И второто, с кои хора? Аз не отричам правото на Има такъв народ да избере всеки, да предложи всеки. В крайна сметка те са първа политическа сила. Но този всеки ще трябва да работи с другите. И другите трябва да го подкрепят, защото не е маловажно кой взима решението. Първо политическа сила, да. Но ако е без другите подкрепващи партии, какво значение има коя политическа сила си в тази ситуация? Но виждате, че за тях има. Кой си ти бе, с какво право ми казваш, ма, нали, съвсем условно го казвам, не цитирам. Тоест, те се изживяват, значи, те през цялото време говорят със самочувствието от 2016 година, когато не съществуваше тяхната партия и съществуваше референдума. Те говорят от името на 3 милиона от референдума, продължават, а не от 600 хиляди или там колко са точно, да не грешим, да не им взимаме някой глас, от тези избори. Това е, те са в друга реалност.
не просто са във Фейсбук и в мрежите, те са просто в друга реалност. Те смятат, че говорят от името на 3 милиона души. И нищо не може да ги убеди, че те не говорят от името на 3 милиона души. И се отнасят към другите като към лилипути. Но всъщност всички са политически лилипути, които в момента са в парламент. Ама това е изключително вредно, освен това. Без значение какъв е резултата, който стои за тях. Тази ситуация, все пак и демокрацията по принцип изисква възможността да си сътрудничим. Нали, възможността все пак да намираме общи неща, които ще... Нали, в крайна сметка политиката произвежда решения, които касаят всички български граждани. Да се държиш все едно, една част от обществото не съществува, е висша форма на безотговорност. Освен това, проблема с кастинга тук е, че нали, нормалната политика изисква хората да са минали през ситуации, в които всъщност да си дадат сметка, че носят отговорност за решения, които касаят други хора. И това са стандартно политическите партии, конкурсите вътре в партиите, номинациите за кандидати. Всичко това не е просто... как да кажа, една повърхност. Нали, тук има много по-дълбок смисъл. Когато някакъв човек, който не знаем ние в какво вярва, аз лично не знам кои са трите неща, които го движат в този живот, нали? Се появи от някъде и започне да обяснява как премиерстването е мениджърство. Нали? Започвам да си задавам въпроса всъщност аз в коя реалност живея. Нали? Освен това, поведението на Слави Трифонов, който продължава да говори на българските граждани като на зрители и очевидно следва да се произведе някакво шоу за тях, също е повече от същото, което наблюдахме през последната година. Протестите от миналата... последните 10 години. Протестите от миналата година, въобще начина по който се разви политическия процес от там нататък, всъщност даде ясна заявка, че иска политическа промяна. А всъщност, вместо това, получаваме същото, но в други дрехи. Нали? Това е много, много притеснително само по себе си и не е формула за устойчивост от тук нататък. Поведението на Има такъв народ може ли да се разчита като някакъв сценарий, така се заговори и за връщането на Бойко Борисов на власт? Вижте, до всичко може да докара едно такова поведение и то е трудно да се прогнозира точно до какво ще докара, точно защото това не е политическо поведение. Ако беше политическо поведение, ако имахме политически субекти, ако имахме политики, защото наистина да говори за менеджерство, да не знаеш коя държава, изобщо да не си дава сметка, че когато говориш за външна политика и за две държави, е много важно да знаеш факти, а не просто така, както отгоре-отгоре ти се е сторило, че си чул от някъде. Всичкото това води до невъзможност. Не е възможно да се прогнозира нормално. Не е възможно да се прогнозира до какво ще доведе. До тук горе-долу се справихме с прогнозите. Между първите и вторите избори беше ясно, че няма да е много различно в парламента, че отново въпросът ще бъде можем ли да формираме правителство, че отново въпросът е това правителство ще може ли да работи. Сега това, което може да кажем е, че това правителство ще бъде с изключително къс хоризонт. Би било много странно, макар че по начина по който се избира и с множеството малки групи парламентарни, които съществуват, може да се получи куклата ни валяшка. Ти го буташ, то се търкали и се изправя. Защото е трудно да бъде махнато едно такова правителство, но мисля, че те ще се махнат не защото ще паднат бързо и няма да са стабилни, не защото отделните политически сили ще се карат. Те ще се карат, но ще продължават, нали, да се стискат ръцете заради едни други неща. Защото имат просто цели. Има бюджет, има разни такива работи. Според мен правителството ще падне от вътрешната си неспособност да върши работа, поне доколкото може да се съди по заявките. Защото трябва да върши политическа работа, а тези хора в лицето на министър-председателя за сега, но ако се повторят имената горе-долу в същия порядък, които бяха предложени, защото пак ще бъдат хора предложени от парламентарната група, можем да очакваме, че ще продължат с идеите си, че просто се управлява тази държава и те са едни чиновници, както казва господин Трифонов, че какво зависи от един министър-председател, че да е важно кой е той. Значи аз от тук нататък действително ми е трудно да коментирам и да прогнозирам. Господин Панчугов. Има нещо много притеснително в тази ситуация също така и то е свързано с нежеланието да се плати цената. Живеем в много сложен момент. И да се понесе най-вероятно отговорността. Ако се поеме... Политиката е, това е цената. Всъщност, крайна сметка, ако наистина
имаме съгласие по отношение на дълбоките реформи, които трябва да се случат в това общество. По отношение на възстановяване на институционалната среда, която да не е постоянно изненадана от някакви ситуации от ежедневието на българските граждани, това ще изисква носене на политическа отговорност. Тоест, ясно е, че това правителство няма да бъде популярно. Ясно е, че хората вътре няма да бъдат популярни. Тоест, те освен желанието си да свършат ини реформи, ще трябва да приемат факта, че няма да бъдат харесвани, едно, и две, че вероятно това ще е край на тяхната политическа кариера, но че те трябва да имат силите да го изринат това, което предстои. Е, бе, как си това, го представяш, извиня, че да. Те прекъсвам, колега. Той отишъл на кастинг, той човек. Това е една специфична психика. Кой ходи на кастинг? Този, който иска да успее, той няма мисъл, че няма да успее. Това всъщност е проблема, за който тръгнах да говоря. Да. В крайна сметка, когато се отнасяш към политиката като към шоу, за да си гледаш рейтинга и да се обиждаш на хората, които не те харесват, ти няма да свършиш никаква работа. Това е моето усещане до този момент и това е най-председателно. Една друга обаче гледна точка. Точно това не ни ли липсва на нас българите. Той застана и каза, аз съм този човек, имам презентация. Съответно Слави по идентичен подход каза, ето това предлагаме ние, този човек с тези възможности, а онзи човек с тези възможности. Не ни ли липсва точно едно такова базово представяне по принцип? И това пък да разпознават хората и да го харесат, да ги ефектира. Не, мене ме интересува. Като чисто като комуникационен елемент. Честно казано, това аз го виждам през 3 месеца на изпитите на моите студенти. Точно така се развива действието. Част от тях имат амбициите да бъдат и политици. Но просто аз не правя кастинг и нямам партия. Това е техния проблем. Пишеме си оценки. Това, което аз искам да видя и да разбера е защо, примерно, след като тази партия съществува от 2018 година. Мисля, че тогава го регистрирах. Започнаха да правят кастинги за хора. Защо 3 години по-късно нейният лидер се изправи и ми казва, нейният лидер, ръководител на парламентарната им група, се изправи и казва, този човек няма политически опит, тепърва ще го набира. И какво правиха 3 години? Къде ги проспаха тези 30 години? Нали имат партия да правят политики? Да бяхме чули нещо, да набират политически опит. За мен оправданието няма политически опит, не се е научил, извинявайте, е неприемливо. При положение, че една партия съществува 3 години, нищо не е правило, освен да се появяват на кастинги и в шоуто. И сега седат и ми викат, ние сме без политически опит. Ами по тази логика можеха да решат и след 30 години се кандидатират, да си регистрират партията 2018 и 2048 да кажат, ние нямаме опит. Сега на първо време е важно какво ще се случи с преговорите, които сега предстоят в следващите дни между партиите. Видяхме тези политически престрелки между Христо Иванов и Слави Трифонов и въпреки това Демократична България казва, че не са затворили вратата за тези преговори. Нали знаете, този стар вид, в който остана едно лошо чувство. Вижте, когато се подхожда несериозно към такива сложни ситуации, това е резултата. Нали, когато от самото начало кажеш, ние приемаме всичко, което ни се даде, и след това започнеш да се опитваш да обясниш, що не приемаш точно това, което ви се даде. Тоест, аз разбирам разочарованието, защото наистина хората очакват, може би и служебното правителство дигна летвата, хората очакват нормалност от правенето на политика. Тоест, очакват все пак да се отнасят сериозно към тази задача. Вместо това получиха доста странни реакции, най-малкото. И това разочарование го разбирам. Но вече е късно. Вече е трудно да се управлява тази ситуация. Правителство ще имаме, и тук е най-голямата мина, която стои. Правителство ще имаме не защото едни хора ще се обединят около желанието си за политическа промяна, най-вече защото те не могат да нарисуват как изглежда тази промяна в момента. Правителство ще имаме, защото никой не иска предсрочни избори. И всъщност всички искат, може би, да запазят някаква устойчивост, да могат да се подготвят, минимизират щетите за едни следващи избори. И това не е устойчива конструкция. Тоест, ние трябва да видим фундаментална промяна в подхода към правенето на правителство в следващите седмици, ако то има някакъв по-дългосрочен хоризонт. Ако не, правителство ще има, но то ще... Никой не може да предвиди до кога, никой не може да предвиди каква работа ще свърши, поради всички причини, за които си говорихме вече ние тук. Тук каква ще бъде ролята и на президента тук? Предстоят и президентските избори. Аз мисля, че президента ясно показа и каза две неща. Че трябва да има правителство, защото
нали, това спря някакси цялата тази част, жонглиране с идеята, нали, че президента се, едва ли не е фактор за правенето на вторите избори, за да може служебно правителство да управлява по-дълго време. В същото време обаче видяхме, за мен беше една изнервеност така в петък, в 5 часа след обед да се даде мандата. Още повече, че самия президент беше казал, че ще даде мандата, когато се договорят, ще ги изчака. Но начина по който действаше, няма предвидимост и това е проблема. Значи, казва се някакви неща, очакват се някакви ходове. Това е като все едно, едно дете да го пуснеш във водата и то да викаш и хода. Няма да плувам и ще хода. Е така, защото се ходи. И аз така съм решил. По същия начин, пускаш ги да правят някакви преговори, нали, стартираш процедурата и изведнъж се оказва, че вместо да преговарят как ще стане правителство, те почват се карат, че на всичко отгоре се обръщат и почват тебе да те подритват, нали, да пошамаросват с атаките към служебното правителство. И аз мисля, че за да се спре този така грозен процес, който започваше да се формира, нали, можеше да набере много неприятна скорост, президента даде мандата. От тук нататък той постави ясно тайминга на всичко. Тоест, идеята, че могат да станат две в едно избори е невъзможна. И от тук отговорността на партиите, които евентуално няма да съставят правителство, става още по-голяма, защото не си представяте един месец, в който два пъти да ходим на избори. Това просто ще е убийствено. Така че, според мен, с този жест в даването на мандата, президента ясно показа, че той категорично като институция, като изразяващ и олицетворяващ българския народ, казва на политическите партии, че е необходимо да се договорят и да си върват, да си изпълняват своите функции и да си работят, така да се каже. Той може да има доста значима роля всъщност, да. А там, където партиите се провалят и това е да осигурят форум, в което все пак българските граждани да станат свидетел на смислен разговор за това как изглежда правителството, той може да осигури такъв форум. Както и да се опита да все пак да обясни на политическите формации необходимостта това да се случи пред очите на всички, ако искат те това да бъде устойчиво управление. Дали ще има намери сили и желание да го направи, те първо предстои да видим. А най-голямата роля всъщност е, нали, ние се фиксираме в правителството, което има такъв народ са обявили, но все пак има някои други варианта. Нали. Имаме връчване на втори мандат, ако това се провали, имаме връчване на трети мандат, ако и втория не сформира правителство, така че потенциално може да има доста евентуално следващи избори, ако случайно нямаме кабинет. Не, вижте, то е така, има други варианти, но всъщност така както има варианти, така и няма варианти. Това е точно като пред партиите. Имат много варианти, ама трябва да направят правителство, защото вариант нямат, няма как да отидат на предсрочни избори поради много причини. Надявам същото и тук. Третия мандат е безвариантен, защото ако има такъв народ, кажат, ние нашето правителство не мина, ние за какво да подкрепяме някакво друго правителство, както те казаха, щом не мина нашето правителство, отиваме на избори, значи правителството с мандат на някоя друга политическа сила ще бъде подкрепено от ГЕРБ. Няма как да стане иначе. Аритметиката не излиза. Бъде, да, което означава, че правителство няма да има заради пък всички други заявки. Надяваме се, ако имате смисъл политическо лидерство, бих... Щеше да има, да. Да, бих... Щеше да има. Заложил на други варианти, да видим, но, за съжаление, да видим какви ще бъдат и преговорите между партиите и дали накрая ще има консенсус. Правописни грешки, като поканите. И дали ще бъдат поправени тези правописни грешки, така да кажем. Благодаря ви много за този разговор. Доцент Татяна Буруджиева и Христо Панчугов в студиото на България сутрин.